пак няма да се изпи, ще има зор, бързане, напрежение. Ден трети, здравейте! Обаждаме се от колата, защото отивам да се взема за ядене. Понеже нашата база е до циганската махла и отивам да си купя дюнери от там, защото ги правят брутални. И между другото са малко по-ниско калорични, не знам защо, просто не обичат да ядат много такива помии. И да, отивам там. За много хора като мен е странно да ядем от такива места, но просто аз не ми пука, наистина не ми пука. Дали ще ям в мега скъп ресторант или ще ям на хоремага в село, въобще не ми пука. Мен е важно да се нахраня, за да мога да си довърша задачите. Не съм комплексар, не се притеснявам от това къде ще ме видят хората, какво ще ям, как ще съм облечен. Както виждате, хора буквално като гашник. За мен това не са приоритети и за мен това са комплексарщини. И това искам да избегна. Искам да ви покажа в махлата какво става в събота. Ето виждате, пазарен ден, продават се скрежини, продават се магадрехи, костюми и така нататък. Това е като малкия Истанбул. Ето както виждате, чехли от 3 лева. Ако искаш се вземи от Зарата чехли на децата за 70 лева. Ами джамията между другото я реставрират. Да, имаме си джамия. Все пак ви казах малки Истанбул. Искам да видите за каква лудница става въпрос. Когато бях в Мароко, между другото, виждате, жената минава с детето, няма проблем, коли-моли, тя е шефа на пътя. Пикъл Bulgarian Gypsy Махленски. Как е, батко? Какво правиш? Бачкаш? Да, представете си, Николай Бабака яде в циганската махла дюнери. Вау! Тя у нас взе сина му. Искам да го видите с количката. Йеп! Ще катастрофираме, бе, брат! Ти не можеш да ходиш, бе! Това са моите братя. Сега съпровождаме нашата комбайна до блока. Това е много важен момент за нас. Дано всичко да бъде наред и да направим един тест днеска, за да може утре да почнем ударно от сутринта. Опа, чакай, че дава назад, може да ме смачка без проблем. Това са тестовите фази. Напред, назад, напред, назад. Да, всичко е наред. Продължаваме. Така, до сега бях в Богданово, минах през двата хоремага, но абсолютно нито един не работи. Не знам, събота в 2:30 явно не ми се работи. И сега отивам в следващото село, което се казва Любенова махала. Да, много странно име, но там имат нещо като мини супермаркет. Мини, голям се е, има доста яки неща. Не знам защо точно там е развит повече. Хоремага е превърнат в супермаркет, но лови отивам на там. 3-4 км от моето село, но пиеме се нещо студено. Ето това представлява. То май е къща с отдолу с магазин, но ето виж. Комплекс супермаркет Грация. Човек, не знаете какво е за един земеделец да дойде и да има хладилник пълен с напитки. Това е уникално. Отидох да проверя другото поле и видях, че тази млечно-восъчна зрялост, която аз търся, все още я няма. В момента е на млечна зрялост, което мен не ми върши работа. Не мога да вземам максималния потенциал на самия фураж. Опитам се да ви го обясня по най-елементарен начин, за да ме разберете. Този груб фураж трябва да е най-голямо качество, защото много голяма част се дава на кравите. Около 30 до 40% от целодажбената смеска на животните е царевичен силаж. Затова той трябва да е с безупречно качество. Сега 2-3 дни ще починем най-вероятно и евентуално тогава ще започнем, когато стигнем млечно-восъчна зрялост. Аз ще я проверявам абсолютно всеки ден, защото това става в рамките на дни, това озряване, и трябва да сме бързи, за да реагираме. Продължавайте да следите. Надявам се утре да направя клипове с дрона, защото днеска не успях, но утре ще се постарая. Да караш камион с десен волан. Чудесно. Опа. Така. Готови сме. Така, за повечето хора, които не знаят, аз не трябва да карам камион, защото нямам книжка. Но, въпреки това, се налага. На къртските пътища никой не ти търси документи и книжка, за това просто е да имаш уменията да го правиш, не документите. Много е важно. Така че отиваме, започваме силажа, да извозваме силажа. По-точно комбайната вече работи, карва материал, вкарваме го в камионите и го изсипваме на
силажна яма, която ще ви покажа най-вероятно по-натам и може би утре. Ще ви покажа, защото ще дигна с дрона, ще летя, ще има човек, който да ме смени на камиона и ще ви покажа реално целият процес как се случва. И вече той е еднотипен през всичките дни. Колю тираджията започва да кара. Още нещо, не ви ли се струва странно да виждате толкова много хора да работят, толкова много нафта да се харчи, толкова много финанси да се губят на база на изхранването на едни животни? Не ви ли се струва странно? Наистина, ето виждате колко камиони има, движим се. Тук има още един, фадромата е там, тук имаме още един, там изсипва още един на ямата. Вие в момента няма да го видите, но това е огромни разходи. Това са огромни разходи. Самия бизнес го изисква. Наистина бизнесът е много обемен, с много разходи. И аз съм го казвал и продължавам да го казвам, че животновъдството е бизнеса на богатите. Ако трябва и нескромно да звучи, но много хора ме питат, понеже знаят, че съм завършил зооинженер, висшето му образование е зооинженер и аз съм от над 10 години в тези среди и обиколил съм цяла Европа, за да разбера кой и как работи, защо работи. И когато ме питат с 20-30 крави, какво да направя, как да направя, и аз им казвам, човек, тук искам много сериозен стартов капитал, много ще е трудно, да не казвам невъзможно, но общо взето много хора съм спрял да се занимават и са ми благодарили, защото просто има бизнеси, където може да се интегрираш, може да се развиеш с минимални средства, но просто това бизнес е невъзможно. Разберете, това е невъзможно. Само 11 тона ни е нафтата за силажната кампания. Представете се за всичко друго наоколо. 11 тона просто за 1000 декара прибиране на силаж. Няма да ви казвам за другите разходи, но да, искам да си направите представа, че всяко нещо се струва много пари и аз скъпо. Затова по-големи хора се занимават с това нещо. И от тук нататък мисля да ви пускам само кадри с дрона, малко повече динамика и евентуално, не дай си Боже, бих ви показал някой проблем, ако не се случи, но надявам се не. Мисля, че камиона вече дигна въздух и аз трябва да излитам, така че оставам ви за момента. Чао, чао! Байване, луджиги, той е много странен тип. Вечно мисли за аванта, обикаля с трабанта. Преди време той прибра паметника на града. С фандромата на село върши пак коварно дело. Тракторист, хулиган, е комшията Иван. Стар познат е в МВР-то, с кражбите. Добро утро, ден трети, мисля, че е ден трети, да. Може би по аутфитите ще се ориентирам, но да, мисля, че е ден трети. Продължава нашето приключение с силажа. Нощи ходих до Слънчев бряг да се видя с едни приятели, защото им обещах. Днеска сутринта в 7 тръгнахме обратно. Започваме да извозваме пак царевичен силаж. Спал съм около 4 часа, много ми се спи. Но какво се прави? Трябва да свършим този ангажимент. Не може. Надявам се да нямам проблеми с преспиването. Пих Activise, доста висока доза. Мисля, че трябва да ми подейства както е редно. И да, качвам се на камиона да вдигна въздух, след което отивам да го заредя гориво и започваме да возим. Така, кочанчета, да искаш топузи. Тук влизаш навътре, кочан, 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 яко кочани. Тук кочани, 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 навътре кочани. Царевицата е уникална, но не е готова. Чакай само да спомбран, че го чупи. Иди, че ме притеснява много да. Него да щупи го на две. Е, това не трябва да го има. Затова е рано още. Не трябва да пръска това. Да. Рано е. Спре да пръска готова. Да. Преди малко ви показах как закачаме паднал капак от камион. Просто по време на разтоварването на камионите, нали, се щупи и днеска му отделихме половин час и го направихме, което това е много добре за нас. Сега отиваме да продължаваме ден четвърти нашата силажна кампания. Натискаме едни полета, които не са поливни, които са малко, които са едни малки парченца, които
които трябва да ги махнем просто. Мисля, че мога да влезна в класация най-грозен аутфит и най-мръсен. Павка, мисля, че трябва да направим някаква класация на края на видеото от всички дни, кой ми е най-грозният аутфит и най-мръсният. Хората да гласуват и да коментират. Мисля, че този ще спечели, но все пак да видим хората какво ще кажат. Харчил съм с различен аутфит, просто предния беше мръсен. Все още сме ден четвърти и все още се занимаваме с лажната кампания. И имаме малко занимавка с комбайната, за да я продухаме, за да я кресираме абсолютно всички движещи се лагери и да я подготвим за новата царевица. Просто имаме свободно време и защо да не го направим, да се чувства машината добре. Имаше някакви проблеми, загряваше, но най-вероятно радиаторите са много запушени с такива трикове от царевица. Сега ще го оправим, ще го издухаме, ще го измием, ще я гресираме и сме готови докато стане царевицата да влезем в пълна бойна готовност. Малко след като започнахме да чистим комбайната, чухме странен шум, който идваше от гумата. Предната гума съскаше много зверски. Видяхме, че отвътре е срязана и при натиск се отваря този разрез и изпуска адски много въздух. Тази гума чисто нова струва 9700 лева. Сега, за да не направим, има два варианта, за да не купуваме по-точно, има два варианта. Да я залепим, но залепените не издържат много. Другия вариант е с вулканизация, с преси и там подобни сложни системи, които аз не разбирам. И най-вероятно утре сутринта започваме с свалянето на гумата. Ще я караме в Ямбол, в една фирма, която ги правят. И се надяваме да сме в рамките на деня, да е готова, да можем да си я вземем и утре или други ден да продължим силажирането. Проблем, голяма пречка, но това е което е. Трябва да се справим. Така хапваме на луксозните ресторанти, так? Град Нова Загора. Така, кратък апдейт. Закарахме гумата на сервис и ни отказаха да я направят. Казва, че такива гуми по принцип ги фърлят. Гумата струва 10 000 лева, реално нова и някакси не се дават тези пари. И за това решихме да вземем решение да я залепим временно. Имаме 600 декара, надяваме се да издържи. Наистина е вече евентуално зимата, когато сме спокойни, имаме цялото време на света, да я направим. Но за момента работата е на зор, една лепенка след 2-3 часа и продължаваме с монтирането на гумата. Понякога не всичко върви по план. Трябва да приемем обстоятелствата. Аз сега ще използвам времето, в което лепят гумата, да си почина, да поспа малко, защото буквално не съм спал до късно вечер, рано сутрин. Така е всяка една силажна кампания. Докато направят гумата, мисля, че ще отнеме около 3 часа, да речем 4, зависи. Като се наспа, отиваме, взимаме я с камиона и продължаваме. Вие сте най-добре. Ти силаж няма ли да женеш? Добро утро, хора! От няколко дни, по-точно 2 или 3 дни, не съм снимал абсолютно нищо по влога, защото трябваше да спрем. Трябваше да оправим някакви неща. Стават ни около 500-600 декара още царевичен силаж. Ако всичко е нормално и всичко върви наред, мисля, че за 3 дни ще сме готови с всичко. И всеки може да се ходи на морето, да се почива и така нататък. Както се вика, последен зор, ден година храни е при нас, така че тези 3 дни са изключително важни за нас, затова трябва да сме безупречни. Трябва да завием качествено ямата, да я консервираме, за да няма мухали след време, да бъде качествено ферментирала и така нататък. И още нещо, малко реклама, сайта на NJ Shop може да намерите тениски 100% памук и са мега леки, мега свежи, точно за лято. Може да персонализирате имената на децата си, може и също така да видите другите модели, които имаме. Съвсем нови сме в това нещо, но много ни харесва, правим го с сърце и надявам се да ви хареса, така че влезте в сайта NJ Shop
и разгледайте. Най-досадното нещо от ежедневието ми е да зареждам пикапа. Не знам кой по дяволите е направил пикапа да има 50 литра резервуар. При положение, че гори 12 на 100. Просто това е нелепо. Резервуарчето му е супер малко и на всеки 3 дни го зареждам. И сега пак съм тук. Новия проблем е ето това. Гръмнах вътрешна гума на камиона, но въпреки това разтоварих. Другия проблем е, че корнкрекера, лагера му се запали и сега ще го сваляме на ново корнкрекера. Ще ремонтираме лагера. Надявам се в рамките на тази вечер и утре да продължим. Изглежда много просто, но всъщност не е. О, пак няма да се спи. Ще има зор, бързане, напрежение. Мием го, защото е много гадно да пипаш тая мизерия и като ремонтираш дадена селскостопанска техника, всичко трябва да ти бъде чисто, за да можеш по-лесно да боравиш с старите и съответно новите части, за да можеш да правиш безпроблемна замяна. Бокуци яко, ама важното, че го изкарахме. Това лагер мириш на препечено. Еди какво. Стопен. След работа с този аутфит, виждаме цялата флем. Виж какво правим? Шопинг. Искам да видите каква топ двойка. Топ. Така съм го взела. За повечето хора, които си мислят, че аз се почувам като се правя вкъщи, браво, тати. Със сигурност не е така. Хора, това беше от мен и моя влог. Показах ви много неща. Единственото, което няма да ви покажа е завиването с найлон на силажната яма, но мисля, че няма нищо интересно. Общо взето целият процес е това. Това, което ви показах на силажната яма, тъпкането, се прави с цел, за да се изкара въздуха максимално и за да може да ферментира много добре. Вече който иска, може да напише в интернет какво се случва, когато ферментира един царевичен силаж и протичат много видови ферментации. Нямам достатъчно време да ви обясня за всичките, затова че прочетете в Google. Така, лайквайте ни, шервайте ни, споделяйте всичко, което е нужно за нас като подкрепа, защото това ни стимулира да правим все още видеа и да правим все по-качествени видеа. Така че това е от мен. Благодаря, че гледахте и до нови срещи!